Здравейте хора, аз съм Бориков бразилеца и с мен е Денката испанеца. И днес ще играем Roblox на някаква игра като The Long Drive. Някаква фейк, аз нямам пари да си взема. Hablo inglés. No nos exig. Hallo, mein Name ist... Hola, hola. Hola, Hola. me llamo Deni. Добре, аре, бразилче. Испанче, добре. Нещо бъркая, нещо... О, розова! Айде, yes. И така хора. Слагаме пак ремарке. Ще... Аре на джанти само. Ремаркето ли? Не. Дай да сме с отрот. Целунеш ли земята един път, ще те убия. Само да не кажеш на земята. Дени, няма да слагаме ремарке, защото ремаркето ще е във въздуха. Ще му сложим и на него такива думи. Дай, слагаме. Добре. Ще му сложим и на него такива думи. Двоен трактор. Баси силния съм, брат. Бати тежката гума. Браво, днеска направихме завръщане на... Това момченце шега не пива. За това държим на каишка. Шими, ай. Шими. Това така, ние правим завръщане 4 години, не сме качвали в YouTube. Изтрих си повечето видеа. Искате ли трета част на излизане с Кока-Кола? Ето го моя штурмовак! Ето го и моя штурмовак, това ми е любимия штурмовак. Ето го и Феникс Крол, утре ще изригването с Кока-Кола. Хора, последете ми TikTok каза се Вдона Бориков. Валю, аз изглеждам ли като Хотър Пари? Не. Чакай, че не те копирайтнат все пак. Като... Той сега като... Хрисо Потър. Аре бе, дай. Още един копирайт, само заради свиркането. Спри да... Той е пишко. Отиди вземи и седалката, бе, брат. Дано да е някаква хубава. Еха! Се май шега не бива. Затова го държиме на каишка. Добре. Седалката ти е пълен кур. Вау, това беше доста невъзпитано от твоя страна. Добре. Става. Аре бе, брат! Чакай бе, брат! Това мизерна врата, бе! Да ти сложим и ароматизатора, брат. Опа! Ще пускаме фейскам някога, като си купа. Няма да е скоро. Ако искаш ще ти дам. Ароматизатора! Чакай бе, Валентине. Ти май не си сложил батерията вътре. Аре бе, Дени! Не си сложил батерията! Дени, брат, аре бе... Акумулатора не си го сложил, бе! Аре, киено време... Да бе, знам! Разбрахте! Ботка! Ти си ботка! Чакай да сложим и ароматизатора, брат. Нема да слагаме ароматизатор, ще тръгнем без тебе! Да мирише! Искам хубаво да мирише. Добре, аре, ти мириш на каката. Аз мириша на Джон Пол. Не миришеш на Джон Пол. Миришеш на Жон Кле. На Кле сме рижем. Качи ли се отзад? Да, качих се отзад. Аре. Така, хора, гледайте се какво се тази 104. Дени, дай му своя. Ето, спойлер! Yes! Виж го спойлера. Ето, това карам. Не! Давай, пусти. Не мога. Чакай. Брат, това ремарке ме забавя супер много, бе. Дево ремаркето. Намали малко. Трева, зелена. О, фак. О, къща. Не, трябва да стигнем с 140 тогава. Спри малко, бе. Не, леко. Какъв лак ми стана, брате. А мене какво мислиш, че Що са на 60 FPS, бе, брат? Защото май рекордвам. Защото май рекордваш. Дени, я откачи ремаркето. Не мога да карам. Намали, че да се качи отгоре на колата. Да, направо спри. Откачи това тъпо ремарке. Така е. Не го стигам. Откачено е. Чакай да се кача отгоре. Да клекна. Давай. Ола! Оп, хора, гледайте какво става с
с една ръка. Дясна. Какво става като играеш с една ръка и контролера да ти е в лявата? Хора... Вече не ти я бутам ко. Тени, какво правиш, бе? Тени! Тени! Валяй като на колата, бе! Аре, оправя. Аз съм стъкнат. Как си стъкнат, бе, брат? Ето ме, готово. Стъкнах се. Аре, оправя, бе, брат. Какво има толкова за оправяне, бе? Я виж, ще запалиш ли, да? Махай капака да се такова. Не, ще излети батерията. Чакай, Не мога да тръгна, гледай не сега мога какво да ще направя, гледай тръгна. сега какво ще Бутни направя. малко, бе! Спойлери, какво? Спойлер ти правил. Оп, да Аре. се затвори вратата. Добре, дай! Чакай, Бутай малко. Че не мога да тръгна. може би, защото ръчната беше Не. такова, но... Какво става, бе? Защо сме така, бе? Дей! Едната гума е изпаднала, едната гума ти е изпаднала. Ясно. Еха, с това момченце ще гаде Здрава бива. ли е? Здрава ли е? Да. Добре. Мъже ти как тръгнахме. Предната Чакай, ще се направо върти. стане тук, къщата ни чака, тъмън. Предната ще се върти, Дени. Добре, отиваме да лутаме къща, хора. Виж и спойлера, брат, виж и го. Конкретен спойлер. Шукар, thank you, Ром съм. Аз съм 100 FPS, брат. Аре, бе, как си 100, бе? Аз съм на 200 пингове. Опа, аз съм си гледал пинга. Тая къща не мога да отворим, бе. Майка ти! Добре, тръгваме си. То няма нищо. Добре, аз защо съм такъв квадратен, а ти не си квадратен, брат? Не си квадратен. На моя екран аз съм си квадратен. Защото си бот. Аз съм бот. Аре, кола, тръгвай. Газ. Чакай, я клекна. Така, давай. Клякни. Пали, давай ръчната. О, да. Immediate boost, immediate. Веднага буст. Така тази трева не е опасна. Как ги познавам тревите? Само леко да не удариш камъче. Бате, знаеш ли как трепера? Майко Леко мил, да майко направиш мил, леко. майко мил. Чакай, стик Леко, дрифта се леко, обади, луфта, стик дрифта. луфта, Стик дрифта. Ще има луфт. Чакай. Леле, нека 120. Взимам външно завоя. Не съм в NASCAR. Колко... Не, край! Майко мила! Чакай, тихо. Гала локи. Така, няма да обичаме. Ще имаш безкрайен буст. Да спирам ли? Не, давай, бутай още. Кактус! Майко мила. Внимай с спайк! Не! Братче, кола! Спрях. Не. Iron Mike. Спойлера! Аеродинамика, Да, Джаксън добре, Сторм. че е спойлера, брат. Джаксън Сторм, дигам го максимум спойлера. Добре, давай. Дърпай Не мога. отгоре, Не мога повече. Ми даваш, защото си много бърз. Еха! Това момченце ще га не бива. Камък? Камък! Бате, на едно кръв бях. О, край! Добре. Докато Добре, не се тя- пуснем видеото, не свършва. В смисъл, като се пуснем видеото, свършва. Леко да не направиш лекав луфт. Чакай. Тук ще се разкачат гумите. Ще разкачат гумите и ще бъдат Не. само танци. Гледай са. Дай, 120. Бързо. Аре, Това на колички. разкачат се гумите, може да продължиме само на джанти. Ма ще е много хлъзгаво. Дари, бе. Не, бе. Ако искаш да направя Гледай как се качва. Опа! Ой, чакай! Майко мила. Стергап! Стиргам, вика! Тук няма стълби. Има. Ще направя граб. Граб. Го? Оп, става тъмно. За първи път много време. Камък!